Как се сменя акумулатор на мотор? Сам. Отваря си акумулатора, това го махате. Това ви е течността, де трябва да се сипе. И това е самата батерия, която си идва с нейни болчета. Ето тук трябва да го отлепите. Не ги отлепяте вие. Ами се слага е така. И трябва да се натисне. Така, и това е готово. И то почва да си лока. Махате седалката, след като сте разглобили и ето това ви е акумулатора. Трябва да ги откачите плюса и минуса и може да го вадите. Той не е закачен за абсолютно нищо, самия акумулатор сам по себе си. Слагате си го. След като сте сложили всичките работи, завили сте хубаво плюса и минуса, внимавайте само да не ги объркате, че стане фатално. И сега е време да видим истината.